Един слаб лидер е такъв не защото не може да види потенциала в другите, а много често е защото не може да види потенциала в себе си. Самоуважението е правилната основа за това един лидер как да комуникира със своя екип. В момента, в който лидер няма себеуважение, той ще започне да гледа на хората от екипът си като заплаха, а не всъщност като стойност, която те могат да допринесат в самият екип. Забележете Ейбрахам Линкълн. Това е бил президент на Съединените американски щати, който в момента, в който той влиза в позиция, кани най-големите си критици да могат да бъдат до него в управлението на държавата. Защо? Защото е знаел неговата стойност, че не може да бъде съборена от мнението на хората, но критиката може да му помогне само единствено да расте нагоре. Ако ти си лидер и имаш притеснения за твоята сигурност, искам да те предизвикам да започнеш да упражняваш своето себеуважение. Започни да ставаш на време, когато си казал, започни да спазваш думата си, която си казал към самият себе си и започни да тренираш себе си по начин, по който да изгражда своето себеуважение. Искам да ти кажа, че ще видиш една промяна, катарзис, който ще настъпи в твоето лидерство. Ако искаш да научаваш повече неща за добро лидерство, последвай ме.